Здравейте, приятели! Аз се казвам Рокси и днес ще правим нещо, което купихме от Аниме Празник. Подготвила съм си всичко, защото трябва доста неща да се правят. И сега трябва да сложим в тази чашка. Това не е марителната чашка. Да. Вода. Догоре вода. Ето тук са ми опътванията. Ето ги опътванията. Ние, между другото, предварително така, значи една такава мерителна чашка сипва там вътре и трябва да сложиш това прахче и да бъркаш тази лъжичка. Междувременно, вижте, тя си е приготвила и чиниката, в която ще стоят. Ето тук ще ги изпечем в микровълновата. О! Вижте колко интересно! Хайде сега бъркай! Колко интересно стана! Когато стане готово, ще прилича на ето такава смес. Тя трябва да оформи с ръце, да я раздели на две части. И ето тук ще направи сепията или октоподчето, пипалото на октоподчето, след което ще трябва да го нареже. Трябва доста да бъркам, защото прахчето останало. Да, трябва всичко да го поеме. Така, сега след като си го смесила, трябва да го разделиш на две части. И с всяка част да направиш по една сепия. Много лепка. Много леп. След като го умеси Рокси и го сложихме в ето тази формичка, се получиха ето тези сепийки. Тя сега ще ги нареже на 8 парченца за всяко едно от тези. Следващо отваряме това. Тук към едно. Как мирише? Хайде сега да сложиш водичката. Ето вижте, отворихме го на едно, където пише да се отреже. 2 и 3 трябва да се прегъне. След това ще го отворим, да го отрежем от долния край. Добре, хайде да слагаме. Хоп, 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 внимавай! Едно. Така, още веднъж. Две. И сега хубаво го разбъркай. И го оставяме настрани. И почваме да правим следващото. Така. Слагаме 3 такива чашки вода. 2. И 3. Това прахче вече го отрязахме и го слагаме тук. Това ни е тестото. Колко много. Така, бъркаме. Така, почти сме ги напълнили. Още малко остава на Рокси. Браво, много добре се справяш. Избутай го с пръстче. Точно така, браво. Сега да сложим и сепията. Бутай ги с пръстче. Или с друга клечица, както ти е удобно. И след това ни остава да ги изпечем. Сега ги мятаме в микровълновата за 30 секунди. Ето ги изпечени. Сега ги нареждам. Ето това са всички топчета, пълни с октоподско. Рокси слага сосчето. Така, браво.
Хубаво служи от всички, нека да имат. Това е някакъв много хубав сос. Много добре. Браво. Много прилича на барбекю сос. Сега ще кажеш на какво има вкус, като го опиташ, щом приключим. Така, и последното нещо, което трябва да сложиш е ето това. Това реално е много мъничко. Не знам всъщност дали може да добиете представа колко е малко. То е... Опс! Колкото кукла, не по-голямо е от ръката ми. Ето, погледнете, колкото ръката ми е. Съвсем мъничко. Добре, сега последната съставка. Това може би е майонеза или нещо такова. Помните ли това, което направихме в началото? Браво, Рокси, добре се справяш. Много е трудно. Браво. Ето, видя ли, че се справи? Чудесно, мамо. И сега, като приключихме, най-накрая дойде Ред да го пробваме. момента за дегустация. Да. Хайде, избери си едно и хъпни. Ето имаш клечица. Това. Много е вкусно. Супер, радвам се, че ти харесва. Я да пробвам и аз Ако едно. трябва да го оценя от 10, от 0 до 10, 8 от 10. Тук е моето. Така, тук се вижда малко и от Като цялото топочето. тестото беше най-вкусното. Има още също. Наистина, добро е. Аз бих му дала също 8 от 10. Това беше чудесно, Рокси. Благодарим ти за кулинарното пътешествие в Азия. Нищо, че го носим от Барселона. Нали така? Да. Довиждане. И това беше всичко. Довиждане. До нови срещи. Абонирайте се за моя канал. Слагайте ми много вдигнати палчета. До скоро! И чакайте следващия епизод на Рокси. До скоро! Чао!